Много народни обичаи са свързани с вярата в гадаенето. Да надникне в плановете на съдбата е желание на човека от древни времена и всички народи имат своите поверия, свързани с тях обреди, които се изпълняват стриктно на определени дати. В българската традиция такъв празник е ладуването. Той е познат още преди времето на освобождението. Извършва се няколко пъти в годината на определени празници, около Нова година, на Гергьовден, на Лазарица и на Еньовден. Ладуването е празник само на момичетата. На него се отдава почит към богинята на любовта и семейното щастие в славянската митология – Лада. Гадаенето е свързано с предстоящата на момите любов и женитба. Названието на самия празник идва от многократното повтаряното обращение към богинята: „Ой, Ладо, Ладо, момиче младо“. Из България се знае така нареченото напяване на пръстените или Еньова буля. На 23 юни, срещу Еньовден, всяка мома увива една китка или няколко китки за всеки член от семейството и всички моми се събират в една честита къща, където мъж и жена са от първи брак, здрави и с живи деца. Тук се донася от извора или реката в бял медник или гърне мълчана вода. При отиване и връщане за вода не се е продумало дума. И в нея спущат всички китките си с привързани на тях пръстени. Водата се оставя да нощува на керемидите или в градината в Трендафила, за да се види звездите. На заранта момите се събират отново и кичат като булка едно момиченце до 7 годишна възраст от честита къща. Обличат момичето в дълга риза, турят на лицето му червено було, а на главата му сребърна пара и венец от цветя и го опасват със сребърен колан. Така приготвено, взема го една мома на рамене и всички тръгват вкупи село с песни, като играят от място на място, особено край кладенците на хоро. Като се върнат вкъщи, сядат в кръг на двора, донасят медника с китките, отключват го, ако е бил заключен, и момичето Еньова буля почва да вади с привързани очи една по една китките. При всяка извадена китка момите изпяват по едно двустишие, наричане за щастие в женитбата на съответната мома. Така се нарича за всички китки, след което момите се гощават и играят хоро. Наричанията са най-разнообразни. Те се отличават от място до място и показват известна насока към хумор. Пример за това е: „Цървул стяга, въз долу бяга. Седни булка, подай пръстен. Жълта дюля недозряла, търси място где да падне.“
И така се пеят множество прокоби за богатство и бедност, за щастие и нещастие в женитбата. Често обичаят се прехвърля на Нова година, като предпочитан ден на гадания или на Гергьовден, пролетния празник. Новото календарно прилагане настъпва особено в Северна България, докато в Южна България обичаят се държи на старата си дата. В Източна България напяват китки или паламарки. Паламарката представлява дървена ръкавица за последните 3 пръста на ръката, която се използва при жънене със сърп. На върха паламарката завършва с закривено навътре рокче гага, дълго около 10 см. Предназначението на паламарката е да обхваща повече класове и да предпазва ръката от наранявания със сърпа, тъй като при работа с него класовете се режат непосредствено под хваналата ги ръка. С помощта на рокчето се извършва и връзване на снопи. Основният материал за производство на паламарки е кленът. Той се насича след Димитровден, когато по дървесината няма мъзга, за да не го яде пасилката, дървоядът. Отсечените дървета трябва да имат дебелината на ръка. Материалът няма нужда да съхне предварително, затова обработката му започва веднага. Освен клен, за паламарки се използва и бук. Смята се, че букът е по-нетраен материал, затова майсторите го избягват. По време на жъненето се пее, а след като са ожънали, девойките минават през венец за здраве. Те дават паламарките си на възрастна жена и сядат в кръг. Започват да пеят, след което тя вади една от паламарките и момичетата трябва да си я познаят. След което всички започват да я наричат за какъв ще се омъжи. Това се прави за всяка една от паламарките, а накрая се хващат за хоро. Velo salta marcata, oi velo velo cubala velo, pala marcata velo salta marcata. Pala marcata velo salta marcata. Сутрина рано да станеш, сутрина рано да станеш, на нива да идиш, жетва да жениш, вело снопи да вързваш. Ой, вело, вело, хубава вело, жетва да жениш, вело снопи да вързваш. Жетва да жениш, вело снопи да вързваш. Женю, не пала марка, давам не салта марка.